Това уникално бюро е притежание на бизнес дама от фирма Together България, която пожела да е на тракийска тематика. Знаем от историята, че траките са конен народ. В това бюро можем да наблюдаваме как умело сме вградили конят, който е символ на постоянство, сила, лоялност, власт и независимост, силен дух, бързина и успех. Самото лого на Together България е направено от дърво, което е на 300 години и символизира дългосрочността и стабилността на взаимоотношенията с партньори и клиенти. То предава завършен облик на един офис, създава приятна обстановка, вдъхновяваща доверие. При правилна поддръжка никога не се сменя неговата актуалност, не се променя спрямо модните тенденции и цената му не пада надолу. Притежателят на това бюро постига няколко ефекта. Първо, зарежда се с енергия. Второ, прави впечатление на посетителите. Трето, има невероятна инвестиция, която след време може да осребри и да увеличи личните си финанси. Ако желаете да изработим нещо специално за вас, се свържете с консултант на Treasure България.